Много се оплашиха, много се оплашиха. Страх лози пази. Страх лози пази. Аз правих и коментар. Ай, всичко хотела, бягай да спити. Лека нощ, деца. Аз ще го кача това в YouTube. Лека нощ, деца. Бурята ми ли го изплаши? Аз хубаво се пъсъка, не се сравача, ама... Видяха мрака, е? Видяха мрака. Най-голямата минавка, знаеш коя е? Да си чака половин година за отпуска, една седмица, да ти я дадат и една седмица да бъде само такова с времето, да не можеш да правиш един плач и като се върнеш да стане пек горещо. Това не е ли прекарване си? Казва се, тъй наречения преобладаваш лош късмет.